Ирина, какво е чувството да си сред децата, подари им топки, със сигурност това ще им помогне да развият футболните си умения? Много е приятно, защото аз съм бил като тях. Тръгнал съм по същите терени, както и те. И се радвам да виждам себе си назад в годините и ми е доста приятно. Как се роди идеята за тук, за Спартак? Хора от Спартак се свързаха с мен и аз откликнах на желанието и мисля, че всички сме доволни. Аз съм много доволен, защото Пловдив е, може би, един от най-футболните градове в България и трябва да се помага на децата. Каза, че си играл на този стадион? Да, тренирал съм доста често преди мачовете ни с Ботев и с Локомотив. Предния ден преди мача сме идвали тук да играем с Литекс. И съм с добри спомени. Какво искаш да им кажеш на децата като футболист номер едно на България? Да слушат треньора си, да следват мечтите си, да играят футбола с сърце и душа. Всичко останало ще дойде само когато се трудят. Ще приемеш ли предизвикателство номер две на Асоциацията на спортните журналисти да станеш ментор на едно от талантливите деца на България? Разбира се, вече правиме проучвания, събираме информация и скоро време ще изпълня и второто предизвикателство. Кариерата ти в Русия върви във възходяща посока, няколко думички, от няколко години си там, постоянно вървиш нагоре, руското първенство. Четири години вече съм в Русия, радвам се, че го оценявате. Първенството е силно, хората са приветливи, общителни и когато виждат, че даваш всичко от себе си, те уважават доста. Заговорихме за руското първенство, състезател си на Спартак Москва, сега се намериш на стадиона на Пловдивския Спартак. Има ли място за сравнение между руския и българския футбол в цялостен аспект? Бази, терен и финансиране? В Русия финансирането и базите са на доста по-високо ниво. Не е тайна, но като цяло самата държава е доста по-богата от България. Знаете, че там има доста природни богатства. И хората инвестират в спорта. Това е така една главната цел и основата, върху която работи правителството, спонсорира спорта, защото спорта е лицето на една държава. Целите на Спартак тази година? Минимум класиране в Лига Европа, но с това, което аз виждам от подготовката, мисля, че имаме сили за по-предно класиране. Ще се постараме да го изпълним. Колко чужденци има в отбора? Между 10 и 12. Доста. Как би коментирал това, което се случи тук? Първо с ЦСКА и Локо София, после с Литекс, А група без тия три отбора? Не, А група без тия три отбора, не А група. С едно да извадим Ботев и Локомотив. Има 5-6 отбора, които са лицето на целия български футбол. И знаете от ЦСКА специално колко футболисти си излезнат. Световни величия. Неприятно, но се надявам да се възможно най-скоро време да се намери някакъв компромисен вариант. Според теб ще се отрази ли националния отбор това нещо? Разбира се, не само националния отбор, всички губиме. И феновете губят, и футбола губи, и държавата губи, всеки губи от това. Като говорим за националния отбор, ти лично как прие трагичната новина за смъртта на Трифон Иванов? Доста неприятно. Отиде си напусна ни една истинска легенда. Това е за мен, аз това, което си спомням, железен защитник и се надявам децата от вашата школа да един ден да станат като него. Връщайки те към темата за националния отбор, предстои ви принудителна дълга пауза без официални срещи. На месен започвате тежка квалификационна група, лични такива амбиция. Още повече, че следващия шампионат ще бъде точно в Москва, в Русия. Личната ми амбиция е колко са мое повече победи да направим, да зарадваме феновете, защото феновете и ние българите в последно време доста страдам от националния отбор. Малко щастие, малко успех ще върнат усмивките на хората по лицата. Говорки за световното първенство, което е след 2 години, доколко е готова Русия за този шампионат? Русия има доста сериозен отбор и правят постоянно промени. Миналата година беше задължително да има 4 руснаци на терена, тази година вече са задължително 5, до година ще стана 6. Което мисля, че ще им помогне. Само преди няколко дни играх срещу бившия тим на Литекс. Може би се разговарва с някакви футболисти, ръководители. Какво е състоянието на отбора, имаш представа? Лично на мен ми хареса как играха момчетата. Доста се стараха, движиха се, комбинативен футбол играха. И те не знаят като цяло какво ги очаква и надяват се да се върнат в А група.
Русия, казах ти е готова като отбора, като